видео. Знам какво ще свириш. Кажи ми, че е това, което си мисля. Не. Искам да направя това. Не, хора, просто го игнорирате, докато го забравите, накрая ще го забравите. Да, да забравим. Само Свалите всички леки. свалите всички цигари, бе? Ексна. Защо не ядете бисквитите, хора? Яще. Мама, мога ли си? Верно ли? Идеята на този експеримент е да обсервираме тинейджери, самотни и тъпи тинейджери с тъжни животи в натуралният им хабитат. Какво? Да, реално, знаеш ли, мисля това място да го направя това, да служил на идиоти като нас. А именно, значи, е така, просто рандом забили хора, които единственото, което мислят да ви обичат да правят, да си седат на телефоните и да пушат марихуана и да се друсат с други подобни сексуални. Какъв е той like personal distort? Ма той към си продава хора това. Това е с всички. Но това е ужасно! What the fuck? Бяла не къде така. Човек, искам да лекна нещо такова. Мога ли да ви предложа маркер за вашите изпитва? Давам Тиксо, чакай. Да, между другото. Тиксо. Ники, да ти предложа маркер. Аз нямам. Точно, да. Аз не знам да се сигурен с това. Нямам нужда да чувам ваши биологии, хора, разбрах се. Много искам да намеря тази рисунка, където си бях избрала в началото. Къде е? Няма да бъде свързано с това. Този дете са на стената. Има долу две. А някой ме звъни яко телефон. Не е моя. Я отпожала. Това не прибейте, брат. Аз това мога да го снимам. Той... Ти само за някакви да платите. Ние тук говорим за изкуство, брат. Изгубихте всички интереси в последните Ти си в депресия. часа. Ти си в депресивно състояние. Ти имаш психически проблеми. Ти си в депресия. Хайде да помогнем на твоята депресия. Да, реално депресия. Не отговаряй за нея. Няма да рева, просто от лютото ми се запуши. Добре, отиваме да се запалят цигара. Маха ги тези цигара, да изключих всички. Те няма повече цигара. Как така, вай? Пепърно езика ти. Така, така изказах. Как така си сказал цигарата и ви нормални сте? Изказах. Това ще ти изрисувам каскета. Сега какво ще направиш? Защото я познавам, брат, знам колко са и важни цигарите. Сериозно? Да. Маш? Ще чум за... Не, искам да ги лапе. Ама чакай сега, трябваше да запиши какво да Защо ви хвърля другите цигари? Не знам, брат, нещо супер. Аз вече съм дзен. Не, даже не хвърляте. Беше много. Дай. О, шит! Аз като си взех една кича бях днеска сутринта, защото като станах си викам, сега ще си избера някакви по-хубави чорапи, нещо принципа да са различни. И сега какво с еднакви съм и хора по някакви нещи. Хора, да, не ме за използват да го знам. Ние не сме малко по-време.
не мога да ска авокадо. За само се може хора да се режисира. Какво се сърцето за пеене, и за рисуване, и за красота на живота, и за бъдещето. Не знам, брат. Да, между другото. Мъртви краси, те бисквити са брутални. Те бисквити са брутални. Да. Много са добри. Girl, what the fuck? Какво? Нищо. Аз съм седла. Искам да подобрят. Какво? Да. Защо? Не го правиш, бе. Не го правя, не го правя. Не, бре, докато върви, искаш да ти пушиш и трябва да стъпна по-да. Или като да се бъде, като не към бъде. Не вика той е. Ами, слушай, да. Ще го сваляте и ще го слагате. Да. Ще го строим Да. пак на ново, брат, цялото. Трябва да Променяш ми нещата. Трябва да направиш много. Да. Да. Сега ще Е, точно преди малко е така си направих на главата да следих някакви неща. Така моля главата ми боли. Ще бъде последният момент от живота ти. Nie, dawaj, dawaj, dawaj. Остава тук, бе. Аз съм на барабан. Цигарата. Ники, мислиш ли, че факта, че си обзервиран в момента от камера, те кара да се държиш по различен начин, по който би се държил по принцип? Не прежавам, моля да не прежавам. Не помня камерата да присъства в времето течене. Марти, същия въпрос. Слушай, като се сета, че камерата е тук. Може би да. Но през повечето време забравя. Се върна нормално. Тебе да се разбира какво искам да кажа. Държа нож. И защо държиш нож? Драскам. Спим ли? Не. Айде всички да спим. Не, всички заедно. Да. Айде всички заедно да си легнем на земята и да спим. Не така. Това ще е прекрасно, хора. Ще се сплотим. Гъната с много любов ти го казвам. На тая минута земя. Човек, знаеш колко е мръсно, бе. Ще се изкъпа, брат.
Да, аз не мога. Ама е супер мръсно, наистина. Днеска вечерта, не тази вечер, вечерта, който ще дойде, е бъдни вечер. Не знам. Крейзи. Ще снимаме докато спим. Ще снимаме докато спим. Да, разбира се. Може да се рядно по някакво време.